Здравейте, аз съм Живко и е възможно да имам малко по-добра устна рутина, отколкото зъболекаря ви. Днес ще ви покажа какво правя аз и какво може да направите вие, за да поддържате зъбите и устата си в топ-нотч състояние. Като всяко друго нещо, здравето на зъбите и устната ни кухина е доста важно и аз, разбира се, не го подминавам и му отделям достатъчно внимание. Бих казал, че стартирах рутината си от доста добро място, тъй като от дете имам навика да мия зъбите си по 2 пъти на ден, сутрин и вечер, като не съм използвал никога специални четки или специални пасти. Важно за устната хигиена и здравето на зъбите ни са не само колко бели са те, а това дали имаме кариеси, дали имаме натрупана плака, зъбен камък и в какво състояние са венците ни. Ще започнем с сутрешната ми рутина. Сутринта първото нещо, което правя когато стана, е да пия чаша вода. Джаборя няколко пъти в устата си, след това преглъщам. Идеята тук е, че преглъщам микробите, които са събрали цяла вечер в устата ми и по този начин потенциално повишавам микробиома в червата ми и съответно вдигам имунитета си. Може да звучи малко гнусно за някой, но е супер лесна и абсолютно безплатна стъпка. След това мия зъбите си с четка и паста, нищо специално, като се опитвам да обръщам повече внимание на по-вътрешната част на устата ми, тъй като тя лесно може да остане пренебрегната, а в крайна сметка там най-често се образуват кариеси. Това е за сутрешната ми рутина. И сега ще преминем към вечерната рутина, като първата стъпка е четкане. Аз ползвам четка Curaprox, надявам се да го произнасям правилно. Взех си преди около година на промоция 4 на цената на 2, което беше супер оферта. Взех си най-мекия вариант, като тук всичко е въпрос на вашия личен избор. Дали ще използвате мека, твърда, електрическа. Аз пробвах с електрическа, но просто не е моето нещо. Тая вибрация в устата не ми понася. Затова си ползвам олдскул обикновена четка. Използвам най-мекия вариант, защото меките чистят също толкова добре, колкото твърдите, без всичката фрикция върху зъба. Но ако на вас ви харесва повече с твърда, това е абсолютно окей. Тук мисля, че няма грешен вариант. Намерете тази четка, която ви е удобна на вас и която ще ползвате с удоволствие. Четкам поне 30 минути след като съм ял, тъй като храната и някои напитки размекват емайла и четкането веднага след храна може да има по-скоро негативен ефект. Относно пастата за зъби, в момента ползвам 2. Единствената причина за това е, че ми харесва да разнообразявам, няма някакви конкретни ползи от това. Това, което гледам за пастите за зъби е да няма флуорид и да са с колкото се може по-малко съставки. В DM, SoPharmacy, Zoya има много голямо разнообразие от хубави пасти, които са по 10 лева. Втора стъпка от вечерната ми рутина е почистването на зъбите с конец или флосването. Едно от нещата, на които не съм голям фен, просто защото е досадно, но е почти толкова важно, колкото самото четкане. Независимо колко добре си измия зъбите, след това конеца винаги сваля някакви парчета храна или други гносоти, които предпочитам да не пренощуват в устата ми. Аз ползвам този лидълски, който не е идеален, но ми е много по-удобно, отколкото да вързвам конец около пръстите си, въпреки че той е малко по-ефективен. Стъпка номер 3 е стъргалка за език. Езика също се цапа като зъбите и е важно да го почистваме. Това е нещо, което правя отскоро и определено има разлика. Ако не сте го правили до сега, съветвам ви да пробвате. В DM има пластмасови за по 2-3 лева, а моята е медна, купих си от сайта на Himalaya и струва 6 лева. И последната стъпка е вода за уста. След четкането и чистенето с конец, ползвам вода за уста, която си правя сам с клинично доказани съставки, които почистват устата, без да повлияват негативно на микробиома й. Също така, тази вода излиза в пъти по-евтина. Съставките са следните. Една капка масло от мента, една капка масло от чайно дърво, една чайна лъжичка сода бикарбонат и 200 мл филтрирана вода. По желание може да добавите и една чайна лъжичка спирт за по-добро разтваряне на маслата. Разклащаме добре преди всяка употреба и използваме само за изплакване, без да гълтаме. Чайното дърво контролира плаката, освежава дъха и има антисептично и антибактериално действие. Ментата също дава свеж дъх, предпазва от кариес и спира развитието на микроби в устата. Содата бикарбонат избелва зъбите, предпазва от бактерии, запазва свежия дъх по-дълго и предпазва от орални инфекции. Содата също така неутрализира pH-то на слюнката и я прави по-алкална,
така че емайла ни да не корозира от увеличената киселинност на слюнката. Повтарям, рецептата е супер лесна, съставките може да ги намерите в DM или други дрогерии. Допълнителни съвети. Понякога дъвча дъвки с ксилитол, използвам тези на Триса или Пюр. Има ги отново в DM, както и в повечето аптеки, и двете са с много малко и хубави съставки. Ксилитола е вид подсладител, който има много позитивен ефект върху оралната хигиена. В дъвки като Орбит ще откриете 5 реда съставки като аспартам, ацесулфам К, изкуствени ароматизанти, отцветители и други. Неща, които ние се стремим да избягваме. Разбира се, хубаво е да посещаваме професионалист поне 2 пъти в годината, за да прегледа състоянието на зъбите ни, ако има нужда да почисти зъбния камък и да прегледа за развиващи се кариеси и други възможни проблеми. Против, ако сте здравно осигурени и зъболекарят ви работи с здравната каса, всяка година имате право на безплатен преглед и няколко безплатни процедури според цената им. Така че използвайте ги, те са си ваше право. Има и 3 стъпки, които да следваме, когато правим основни избори в ежедневието си за по-здрави зъби и устна хигиена. Първата е: избягвайте рафинираната захар, тя прави кариеси. Номер 2. Зъбите на някои хора са чувствителни към напитки с по-висока киселинност, като кафе, сода или някои сокове. Пийки подобни напитки по цял ден може да бъде зле за зъбите ви. И номер 3. Не оставяйте устата си суха. Слюнката помага за правилния баланс в устата, а когато дишаме през устата, тя лесно може да изсъхне, затова аз се стремя да дишам основно през носа. Това е. Както виждате, не правя нищо твърдо сложно или скъпо, дори напротив. Няколко прости неща. Четкам 2 пъти на ден, чистя зъбите си с конец, посещавам редовно зъболекаря и избягвам захар. Тези 4 неща драстично ще подобрят състоянието на зъбите и устата ви. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако ви е харесало това видео, може да натиснете лайк бутона или да се абонирате за канала ми. Това ще помогне много видеото да стигне до повече хора. Благодаря ви, до скоро!